Добре дошли на презентацията на Варненския институт за мир. Тук и сега ще чуете за създаването на една медиална и изследователска платформа, където ще се обсъдят по интердисциплинарни методи решаването и анализирането и докладването на обществени, политически и международни конфликти. Ще анализираме в дълбочина защо се водят войни и ще стигнем до извода, че логиката на икономиката води до тия грабежи, до окупация и борба за ресурси. Сега ще ви представя визията и целите на института. Значи ВИПРА се бори, за да разбере каква е корената на проблема. Корената на проблема е военно-промишления комплекс. Това е един термин, дето социолога Райт Милс още в 50-60-те години го въведе и той до ден днешен си е валиден. Тук става въпрос за една симбиоза от икономически профит и военно-промишления комплекс. Общо взето, както и в името, Варненски институт за мир, той се бори за световен мир. Тоест за демилитаризация. Ще говорим така и малко за икономическата система. Ще дискутираме пряката демокрация, в този контекст и функцията на Европейския съюз, която е точно контра пряката демокрация заради технократичната Европейска комисия. Ще говорим за спасяването на околната среда, т.е. за алтернативна енергия. Ще говорим така и свързано с околната среда е масовото убийство на животните, които доста малко хора осъзнават, че те вредят и на околната среда. Не само, че струват здравето, ами те вредят и на околната среда. Ще говорим, защото Варненски институт за мир иска да бъде една алтернативна медия. Така и ще трябва да покажем целият контекст. В този смисъл ние се намираме в една информативна война. Пропаганда се налива и от руска страна, и от американска страна. Просто всяка империя иска да се наложи техните ценности, за да оправдае, за да легитимира войни, икономически грабежи и да се покажат като добрите, което е нормално във всяка една война. За да мобилизираш даден народ да отиде във война, ти трябва да имаш обоснование и подкрепа, широка подкрепа от народа. Ще говорим за човешките права, които са важни, и за културата и образователната система. Нашите теми са доста широки, доста широк спектрум от теми ще засегне този институт. Както споменах, войни, ресурси, икономика и така ще разгледаме и историята в геостратегически аспекти. Като наблюдаваме банковите системи през последните 500 години как се развиха. Ще разгледаме идеологиите, какви са общите цели, какви съдържания имат. И ще разгледаме неолиберализма, който се репрезентира като система, дето няма идеология. Но де-факто има скрита идеология, сублимна. Ще разгледаме съвременната история, международното и човешкото право. Ще изследваме държавата като организация, като структура. И това всичко се нарича геостратегия, общо взето. Ние искаме да направим проучвания, ще водим интервюта с учени хора, ще пишем доклади и книги, ще превеждаме статии и филми документални от разни учени. Ще правим презентации и лекции, за да сформираме едно обществено мнение, което разбира целият контекст на войни, на икономически санкции, на международни споразумения като ТИП. И така и мислим да сформираме една алтернативна култура чрез пиеси, музики, филми и поезия. За изследванията в нашия сайт ще има много исторически доклади и документи, като Нюрнбергските процеси, за да разберем кой седи зад възхода на Третия райх, например. Ще разгледаме както Швейцарски институт за мир СИПР го прави,
с доктор Даниеле Ганза, ще разгадаем информацията в доклада, например, на 9 септември на комисията, на Американската комисия за атентатите на World Trade Center. Ще разгледаме ТТИП като един доклад, който буквално е пътя към корпоративното робство, който абсолютно няма никаква прозрачност и който е в интересите на едрия капитал и на гърба, естествено, на широката маса. Така и ще разгледаме разни доклади на Европейския съюз, защо те забраняват, например, ГМО. И също така информацията ще получаваме и от разни медии. Според мен Wikileaks е една от най-алтернативните медии и оттам ще черпим информацията. Тъй като сме институт за мир, трябва да разгледаме коя е най-големата военна организация. Това е North Atlantic Treaty Organization, т.е. НАТО. Тя е създадена 1949 година по принцип с една много хубава идея. Първо да се обедини Европа, за да няма никога повече война. Първоначалната идея беше да спре Съветския съюз и една евентуална съветска инвазия в Европа. Но тъй като 91-а, от 55-та до 91-а съществуваше Варшавския пакт и Съветския съюз, тъй като рухна тази система, която беше също агресивна и експанзивна, но тъй като рухна този проект, каква е легитимацията в сегашното време на тази институция? Има ли такава? И ако има, каква е? Това е една военна организация без никаква прозрачност, т.е. решенията се взимат на много висока иерархия и много малко хора знаят, че де-факто заповедите, команда идва от Пентагона, а не от някаква асамблея по демократичен начин. Членките на НАТО нямат еднакви права, а доминантната сила в тази организация е САЩ. Както споменах, легитимацията след падането на СССР просто такава аз не виждам. Плюс това, ако ровим в архивите и гледаме документални филми от учени, ще разберем, че след Втората световна война имаше тайни организации, като Гладио, като П-26 в Швейцария, Гладио в Италия, които са един вид партизански, парамилитарни войници и генерали, дето искат да спрат първо съветската инвазия, второ, те се борят за подкрепа на американските интереси. И то чрез тероризъм и чрез насилие. Както в Италия беше споменато, имаше един терористически атентат, който беше организирано от неонацисти, т.е. италиански неонацисти, заедно с тази структура, с военната структура на НАТО, направиха атентати и за медиите казаха, че това беха левите, че това беха руснаците, за да един вид да се покаже колко е агресивен Съветския съюз. А де-факто това беха неонацисти с структурата на НАТО. Де-факто какво виждаме? 99-та, без мандат на ООН, срещу международното право, една илегална война водеше НАТО. И за първ път в човешката история една международна организация обяви война, тя дори не е обявила, обяви война на една държава. За да разберем какво е НАТО, има един хубав цитат, искрен цитат от американския президент Ричард Никсън, който казва: NATO is the only international organization that works. And that is because it's a military organization and because the US is in charge. Това е много важно да се разберем. Защо? Защото действително една военна организация има строга иерархия. Почти фашистка организация. Естествено, че това функционира, защото не трябва да се взимат дълги решения, не трябва да се водят асамблеи. Просто пряко се взима решение от върхушката на тази организация и се действа веднага, без да се питат разни хора.
и the US is in charge, т.е. американците водят тази организация. Искрен цитат. Какво е НАТО? След 49-та виждаме една експанзия към изтока и вече граничат членките на НАТО с не само пост-съветски, пост-варшавски от Варшавския пакт страни, ами буквално те са вече на границата към Русия. Както беше в Грузия и както искаха и да присъединят и Украина. Затова и Украина се раздели в момента на две парчета, една по-руска и една по-западна. Като разгледаме доклада The Ukraine Association Agreement, тогава точно виждаме, че това е не само икономически споразумения, ами то си е и военно споразумение. Искаха да привлечат Украина към НАТО. Всички сте чували напоследък за операцията Анаконда. Това е най-плашещото събитие в съвременната история. След Втората световна война и след Студената война, това е най-големата военна операция, дето присъства в европейския континент. Над 80 хиляди войници са интегрирани в тази операция, като 24 държави присъстват. Рон Паул, кандидат за американския президент Рон Паул, казва that are war games. Тоест, те искат да се показват мускулите срещу Русия. Проблема е, както всеки знае, това може много бързо да ескалира. И виждаме много ясно как точно на руската граница се разпределят тия маневри. Защо не ги правят във Франция или Испания? Този въпрос всеки сам за себе си трябва да се отговори. Да говорим за геостратегия. Америка, като разглежда света еднополюсно, като те са естествено на върха, като те са единствената империя съществуваща, те си разпределиха света по геостратегически аспекти. В Пентагона и в американската администрация за сигурност има един отдел, който разпределя, както виждаме на картата, на зони света. Тоест, има един генерал, който води дадена територия. Тук виждаме, отговаря за US EUCOM, тук отговаря един генерал, който е американец, води интересите на Америка. И естествено под него има вече други генерали и войници. Тук виждаме разпределението на американските войници в целия свят. Тук не искам да навлизам в детайл, статистиките са ясни, всеки може да си ги намери. В страницата на нашия институт ще бъдат показани статистиките. Над 700 бази извън Америка имат тази империя. Много плашещо е данните на Светския институт за мир, СИПРИ, който показва всяка година нови данни. Виждаме една глобална милитаризация, което е много плашещо, защото след Втората световна война такава милитаризация не е имало. Като виждаме тук най-големия дел с 34% от световния разходите за военни разходи, това притежава Америка. Тоест Америка има военен бюджет, като Русия, Саудитска Арабия, Франция, Великобритания, Индия, Германия и Япония общо взето заедно. Което е показател кой е глобалния предиктор, глобалния агресор. Защото не може да произвеждаш оръжие и да кажеш, че си за световен мир. Просто тук има несъответствие. Но тази тема е доста широка и тук може да се държат двучасови лекции. Да споменим къде е корена на проблема. Защо Америка има бази навсякъде. Тук говорим за ресурси. Тук говорим за икономически цели, дето са в интерес на кооперациите, а не на държавите, или въобще да не говорим за народа. За народа е нито една върхушка, нито една държава не мисли. Проблема на икономиката е една от многото, е разпределението. Тя не е справедлива. Като гледаме лихвата, например, като един от главните проблеми на икономиката, лихвата има характеристиката, че расте безкрайно потенциално. В същия момент обаче някой трябва да е роб на тази лихва. Някой трябва да има дълг. И както виждаме в тази статистика тук,
нето заплатите дори в 90-те години се намалиха. Докато националният продукт расте, гледаме тук как паричните плюсове, т.е. как парите растат един вид, в същия момент обаче народа няма никаква файда от това нещо. Това е проблема, че парите са в схемата на търсене и предлагане. В една лекция за Маркс и Гизел спомених това нещо, тук не искам да влизам в детайли. Виждаме как Германия, външният дълг на Германия, т.е. държавният дълг на Германия расте, и то всяка година, и то плашещо, и както американският дълг расте. В момента 17.5 милиарда трилиона, е външният дълг, е дълга на Америка. Тук трябва да си зададем въпроса на кой дължат държавите тия пари. И ако си зададем този въпрос, тук отговор е на частни банки. Тоест, влизаме в един голем парадокс в нашата икономика, че обществен дълг трябва да се плаща на частни лица. Кои са тези частни лица? Тук вече влизаме в спекулация. Един от големите проблеми, както споменах, са централните банки, които са частни. Едната от тях е Федералния резерв, но и супранационално, т.е. наднационално, е и Европейската централна банка. Но не искам да влизам в детайли. Тук трябва да се пишат статии и просто да се обясни по-точно. Института за мир гледа като една от най-важните неща пряката демокрация, защото е най-близко до справедливостта. Имаме опциите да сме субект или обект на нашата собствена съдба. Ако искаме да делегираме отговорността на някой друг, тогава сме обект, а не субект. Тоест, ние не управляваме процесите, които са важни за нашия живот. А ние се тляскаме отляво надясно, както елита го казва. Проблема на това нещо, пряката демокрация, елита естествено го отхвърля като опция. Защо? Защото те имат една негативна антропология. Тоест, те гледат като човека на едно малнумно същество, дето няма никаква рационалност, дето не може да вземе по рационален път решенията. А елита естествено, защото те са елита, те могат да вземат рационални решения. Затова един елит, това го има помежду другото в Третия райх, като Хитлер казва, нашия елит трябва да управлява другите народи и собствения си народ дори. Това го виждаме и в червената върхушка с партията. Партията е всезнаеща, партията винаги знае всичко, кое е добро за всеки един човек. Тук е разделението между позитивна и негативна антропология. Института за мир има позитивна антропология. Тоест, ние вярваме в доброто на човека и вярваме, че всеки един човек, в зависимост от образованието и културата, може да стигне също до рационални решения. И имаше едно изследване от Макс Планк институт в Лондон, който направи един социален експеримент и той показа много ясно, че негативната антропология води до чист егоизъм. Направиха го експеримента с разпределението на някакви ресурси там. И ти като предполагаш, че другия не може да вземе рационално решение за всички, за цялата група, на които направиха решението, тогава ти автоматично стигаш до извода, аз сам да си го взема решението, няма да деля с другите, т.е. то води до егоизъм. Много ясно института Макс Планк го анализира това нещо. Плюс това да не забравяме, че има нещо като динамика, като колективна креативност, дето се губи, като оставяме управлението на една върхушка, на едни технократи, които мислят естествено за собствения си интерес. Тук се губи колективната креативност, дето абсолютно го има във всеко общество. Както споменах, най-близкото е до справедливостта. Защото има разлика дали един взима решението или целият народ си взима решението за техната съдба, за техното бъдеще. И не е хич далеч не е някаква утопия, ами със съвременната технология и с интернета, с комуникацията, абсолютно е възможно да се направят федеративни асамблеи, които да съществуват пряката демокрация. Но и тук не искам да влизам в детайли, естествено, че и тук
има опасности като хакери, като манипулация, но като цяло това е визията. Но има и една друга опасност. В съвременния свят може би не е в момента подходящия момент да се съществи пряката демокрация. Защо? Защото липсва образование. Липсват обективни медии, които да сформират едно обществено мнение. Защото в момента хората нито знаят какво е НАТО, нито знаят икономиката как се действа и не знаят защо се водят войните. Тоест трябва да се почне с образованието и след това да се съществи пряката демокрация. За съжаление живеем в постдемократичната ера. Този термин е въведен от социолога Колин Крауч, който казва, че има едни експерти в маркетинга, които абсолютно манипулират обществения дебат. И те налагат един вид посоката. Тоест народа няма реален избор, защото му се представя в толкова тесен диапазон обществения дебат, че той реално няма избор. И един вид ние гледаме пасивно един театрален спектакъл, дали ще гласуваме за зелени, червени, жълти и кафяви, де-факто ние гласуваме за един и същ. А това е скрития елит, икономически елит, който е настъпил над политиката. Има един германски професор, Герхард Донхаузер, който написа, австрийски професор по право и философ, който казва, че в момента се намираме в един преход към диктатура. Той го обосновава с много факти в неговата книга. Като главната му теза е, че в момента се суспендират човешки права, дори и цялата конституция. Защо? Защото се обявява един извънреден случай. Ние сме в перманентен извънреден случай, който парадоксално обаче не може да се дефинира в Конституцията. Тоест, един термин, който е извън Конституцията, премахва Конституцията. И той затова казва, че живеем в постдемократичната ера. Сега искам да кажа за функциите на медиите, които абсолютно в момента са диригирани от икономически интереси. И функцията им е, за да работи една демокрация, хората трябва да имат знания, хората трябва да са образовани, за да взимат рационално решение кой да гласуват и към къде да тръгва цялото общество. Но за съжаление медиите изкривяват доста истината. Както виждаме в снимката, контекста е много важен, за да разберат хората цялата истина. Тук в дясно виждаме Нария, която е дъщеря на кувейтски посланник, като в войната в Голф, като нападна Ирак, Кувейт, тя разплакана направи една огромна пропаганда, като текста беше написан от една PR агентура, американска PR агентура Халибъртън, и тя направи точно една манипулация. Това беше една пълна лъжа. Тя разказа пред целия свет, че иракски солдати отиват в кувейтски болници, за да хвърлят бебетата на пода, което беше абсолютно пълна легитимация за войната. Веднага скочиха всички алтруисти на страната на Запада и по този начин те легитимираха войната в Ирак. За пропагандата искам да кажа още един пример. Както има Тонкин в Виетнам. Официалната версия беше, че виетнамците нападнаха един кораб, американски военен кораб, който в последствие се появи, че е лъжа, пълна лъжа. Но въпреки това легитимираха войната в Виетнам. Легитимираха войната в Ирак, като свалиха Садам Хусейн с изказването, че Садам Хусейн има оръжие за масово убийство, Weapons of Mass Destruction. Обаче, де-факто, институти като ООН и други разбраха, че такива оръжия няма. Същото се случи в Сирия. Обявиха Асад, който си е тиран и диктатор, това е ясно. Тук не искам да го защитавам, но казаха, че
Асад бомбардира с химическо оръжие собствения си народ, което не е възможно, защото територията, която в момента Асад и неговите привърженици държат, е на 4 км от бунтовниците, а ракетите могат да достигнат само 2 км разстояние. Това го изясни много точно. Има един доклад от MIT, от Американски институт, технически институт, и те точно показват, както и ООН. Има един доклад от ООН, който показва, че Асад на 100% не седи зад тия атентати с химическо оръжие. Но, какво показват медиите? Лошия Асад трябва да се нападне, защото напада собствения си народ с химическо оръжие. Благодарение на спасителя, на световната полиция, нашия добрия Обама получи Нобелна награда. Това е изкривяването на истината. Като питате хората, Асад лош ли е? Да, той е лош, това е факт. Но чак да получи Нобелна награда Обама, тук виждаме едно изкривение на контекста. Тук говорим с терминология деконтекстуализация. Изважда се една информация извън контекста и се показва по един съвсем друг начин. За което аз говоря е дихотомията враг-приятел. Това е много субективно, се избират кой да е враг, кой да е приятел. Както Садам Хусейн беше голем приятел, Запада продаваше, особено Германия и САЩ, продаваха оръжие във войната с Иран. Като нападна Иран, той беше приятел на Запада. Като нападна Кувейт, обаче за един път се обърнаха нещата и стана Хитлер, новия Хитлер. Тук говорим точно за тази враг-приятел дихотомия. Както виждаме в едната снимка, Джордж W. Буш държи ръката на саудитите. Там няма никаква диктатура, жените нямат никакви човешки права, там няма демокрация. И в същия момент обаче казваме, Осама Бин Ладен е враг. Ако питате американците те мислят, че Осама Бин Ладен е от Афганистан, от Ирак, но те не знаят, че той е от саудитската фамилия. Пак казвам, това е деконтекстуализация. Има един много силен цитат на Волтер. Убиването е забранено. Ето защо всички убийци са наказани. Освен ако не убиват масово и под звуците на тромпетите, на сирените. Тогава е легално, тогава е хубаво, тогава е хуманитарно. Дори това се издига на подестяла като хуманизъм. Ние трябва да помогнем. А де-факто те скрият истината, че това са убийци. Ние пращаме убийци. Сега да сменя темата, защото и това е много широка тема за войните и за пропагандата. Може да говорим много дълги часове. Едно от важните елементи на този институт е общественото образование. Тоест, ние трябва да покажем на хората, че консумацията на месо е вредна. Тук влизаме в един парадокс. Хората в моя приятелски кръг, например, казват, че обичат животни, имат дори домашни животни, в същия момент обаче ядат месо. Този парадокс трябва да им се разбие от мозъците, защото това е просто една логическа грешка. Само за кратко да надбеляза някакви факти. Само в една фабрика в Германия всяка седмица се убиват 2,6 милиона животни. Животните и колко животни де-факто се убиват всяка година. Това води до изчезване на разни видове риби, животни, както птици и т.н. И тук не искам много да навлизам в материала, защото е много гъст е материала и в кратко време не мога да обясня всичко. Кратко казано, месото не е вече месо. Животните се хранят с антибиотици. Абсолютно е вредно, както показват изследванията от, например, Birmingham's Hospital или други институти, които показват, че червеното месо води до рак. Има много изследвания, просто хората трябва да се информират. Нашата задача е да им покажем обективна информация. Тук показвам още факти, че яденето на месо води до диабет, води до сърдечни болести и до рак. За човешките права за малко искам да кажа, например, Ердоган, който е не само Турция, която е не само членка на НАТО,
Дълго време, от 1952 година е членка на НАТО, но и дългосрочен партньор на Запада, трябва да се отбележи, че Ердоган е пълен диктатор, който не респектира човешките права. Какво се случва с турската журналистика е абсурд. В България има, за съжаление, друг проблем. Това е трафика на жените. Масово виждаме една миграция към Запада и, за съжаление, поради икономически причини, това трябва да се отбележи много точно и ясно, поради икономически и културни причини, жените са принудени да се проституират. Да не говорим за политическите репресии, за двуличието на Запада, като те са статуята, спасителя на човешки права. Те го мислят за нещо универсално, което трябва да се налага на сила навсякъде. До некъде, действително, човешките права са универсални ценности, но до некъде виждаме и техното двуличие, като Обама обеща, че ще затвори Гуантанамо Бей, където знаеме какво се случва в тия затвори. Там няма съд, хората влизат там без присъда, има някакъв военен съд, който не е легитимиран по никакъв начин, никаква конституция не може да обхване този съд и там се изтезават хора. Снимките, от Абу Грайб, мисля, че ви са доста ясни пред очите, не трябва да го споменам това нещо. Едно от най-важните цели, които трябва да се борим всички, това е да наложим водата като човешко право. Виждаме една масова приватизация от страната на Нестле, от страната на Кока-Кола и Пепси, които са трите монопола, дето държат, може би, най-големата част на вода, което е абсурд. Това е пълен абсурд. Тази приватизация трябва да се спре по всякаква цена. И трябва да се напише в закона, че водата е човешко право. Всеки човек има право до достъп на водата. Това е ресурс, който е абсурд да се приватизира. Околната среда. За околната среда трябва да кажем, че не може да продължим този начин на живот, този American way of life, като виждаме колите колко бензин харчат, като виждаме техния начин на живот. Тук имаше една статистика, където наскоро попадна. Западният свет, англосаксонския свет, е само 15% на световната популация, но харчи 40% от световните ресурси. Пряко е до мозъка, че това дългосрочно няма как да се продължи това нещо. На гърба на Африка и на Далечния изток, като имаме предвид ресурсите им да експлоатираме и ефтината работна ръка, това дългосрочно води до бунт. Това е някаква огромна несправедливост. Това е дори една структурална несправедливост, една структурална война, дето обаче не ни е точно ясно, защото не е точно пред нашите очи. Ние не ги експлоатираме в нашата страна. Siemens отиде в Китай. Германските работници протестираха обаче от опортунистка гледна точка, защото отгубват работното си място. Но те не забелязват, че несправедливостта е още по-огромна, защото експлоатираме детския труд, експлоатираме факта, че в такива страни, където е наложена диктатура, там закони за околната среда не се спазват. И насякъде, където има нещо, което не е демокрация или близко до демокрацията, където има диктатура, там е рай за кооперацията. Корпорацията, да. Защо? Защото там се избегват законите и се мачка обикновения работник. Тоест, ние сме за разумна икономика. Трябва да престане този безкрайен растеж, който неолибералната доктрина го налага. Ще говорим така и за глобалното затопляне, което е доста широко дискутирано и от двете страни. Има привърженици на тази теория, както има и контраргументи. Но пак трябва да се вземе доста на сериозно тази тема. Искам да ви кажа от един личен мой опит какъв парадокс съм се сблъскал. Срещнах една зелена депутатка в Австрия, като тя искаше да ме агитира и тя успешно, Зелената партия успешно можа да ме превърже към техната кауза един път, но втори път не се излага. Като в този дебат разбрах, че има огромен парадокс. В техната книжка за визия и цели
абсолютно ясно и откровено те си налагат неолиберални ценности. Тоест, какво разбираме по това нещо? Те са за безкрайен икономически растеж. В същия момент Зелената партия, откакто съществуват от 68-ма, когато беше големия бунт срещу ядрената енергия в Германия, когато това беше автентичен, хубав бунт, нали, действително за спасението на околната среда, тя се изумпира и стана една лява ръка на неолибералната система. Както споменах, безкрайен растеж с запазване на околната среда, това няма как. Това е оксиморон, това няма как да стане. Това си противоложни термини. Също така ще извадим, има един институт Footprint, дето изважда прогнози и публикува доста сериозни статистики и прогнози за околната среда. И на базата на този институт ние ще публикуваме също прогнозите за околната среда. Института мисли да има достъп до обществените библиотеки. Мислим сами да си направим една библиотека с алтернативна информация. Мислим да искаме един достъп до общинския архив, да се ровим в архива, да търсим разни факти и просто да направим едно историческо проучване за нашите доклади. И също така визията е да направим едно издателство, където, например, след един успешен проект или доклад, ще се публикува в или вид списание, или някакви книги. Избрах тук няколко кандидати за партньорство, което естествено ще се обсъдат и с тях, и заедно с всички членки на Варненския институт за мир. Тук не искам да ги преброя, защото това е абсолютно хипотетично. За сега получих позитивен отговор от професор Давид Гребър, който е движещата фигура на Occupy движението в Ню Йорк. Също така съм в контакт с Джон Холовей, който ни даде разрешението да му провеждаме книгите, той ще ни дава материали и той е професор в Мексикански институт, привърженик на сепаратистите. Тук виждаме Джон Килбърн. Тази жена е голем герой, защото тя е за защита на правата на жените. Тя написа книга и направи документален филм как изкривено се показва жената. Тоест, в момента жената е нищо освен един обект, сексуален обект, който се използва в медиите като такъв. В рекламата го виждаме, ако излезете на улицата и наблюдавате билбордите, един хладилник се продава с една гола жена. Какво има общо голата жена с хладилника? Нали? И тя се бори срещу тази изумпирана грешна визия за жената. Един от най-големите ми герои, може би най-големия учен, най-известният учен, който е публикувал над 100 книги, който държи лекции в целия свет, това е Ноам Чомски. Аз мисля, че института, просто всеки член на института трябва да знае буквално всека негова реч наизуст. Това няма как. Ако той не е... Аз предлагам да му се даде Нобелна награда за мир. Но това са си моите лични възгледи. Тук виждаме един израелски учен, който съм с контакт с него. Той също, както Джон Килбърн, се бори за правата на жената и той по същата тема говори за порнографията, как променява мисленето, как променява цяла социология. Цялата връзка между мъж и жена се променява. И тук виждаме един германски икономист, който живее в Гуатемала и той би искал да публикува и да превежда нашите статии, нашите творби на испански. И той така също има голям поглед върху Латин Америка. И той ще ни бъде един вид кореспондент. Ще работим с разни организации, които мислим, че могат да бъдат полезни за нашия институт. Както Автономния работнически синдикат, който е за защита на работника. И, както казах, много важна част от нашия институт ще се занимава с women trafficking, т.е. с human trafficking, с правата на жените.
и разни други институти, които ни харесват идеите, може да се присъединят към нашата кауза. Мисля, че повърхно казах за сега информацията за института. Мерси за внимание.